Будьте благословенны, братья и сестры. Аз пожелаю на всякий человек да разумее, какое одежде на блуд, одежде на прелюбодеяние и одежде на сводничество. За что тут дьявол через учитель влиза в человека душа? Так оказал Христос. Всеки, който поглежда жената и я пожелая в сердцето си, прелюбодействовал в сердцето си. В откровении на Иоанн выше намерите места Писания, где тут Господь сказал, особенно к ангела, имел против ангела, против пастора, против епископа, против пророка, че той допускал Езавел да учи неговите слуги и да блудодействат, и да едет идолу жертву. Жертвенник Валама и Ашери, това е свадьбы, връзки, разводи, и соблазн, да соблазни через окото, через ушите с глаз тынок женский, за да се оскверни окото на съвестта и да приеме в сердцето, и да се пожелае определена жена, която е облечена в одежде на блуд, посредством на дух на прелюбодеяние, и да се жени за нея, да влезе в този контакт. Това жертвенник Валамов и на Ашера. И там има много мудрости, как да се обличат. Идолу служение. И в Стар Завет пише намерите, че на Ашера имало определени места, стаечки, където шиха на нея одежде, на тоя идол женски. Определение да соблазнява, да привлича очи в око на съвестта. И затова вашите дъщери се учат от майка си, от баба си, от леля си, от учителките, от епископшите. Учат се как да съблазняват. С парфюмчета, с намазани лица, с леки движения, с усмивки такива жабишките. И с учите, с тъпка напред. Леко да се обърне. Това е Валамовото учение на Ашера, на Езавел, бракосъчетание. И това нещо се намира у Амона, където е ултар Божий. На Амона се намира. И това съм го проповядал преди много години, че дух на прелюбодеяние сложиха пред ултара. Дъщерите си сложиха по дъньки, панталони, сега вече по клинове, по къси поли, с бръснати крака, с буйдисни очи, с буйдисните усни, с злата, серебра, одежди, мишки, панталони, дъньки. Мерзость! Очистите домовете си, изгорите те одежди на валам и блуд, и прелюбодеяние на той жертвенник нечист. Либо вашите дъщери търсят богатите да нарушат воля Божия. Те не по воля Божия се умъжват, а по своята воля. Учайки се от баба и майка, от лелите си, от скумшиките, които управляват в църкви. Магесничество, вълшебство и чародейство, това е грях. И заради това вие обличате се така, както той е свят. Вие облякате се. Вие нямате образ на живия Бог. Вие имате образ на Ашера, образ на Езавел, образ на жени на този свят. Блуд, прелюбодеяние, любодеяние. И това е мъдрост. И от това нещо печелите, правите пари, бизнес. И взимате първите места и столови. И стоите на Амона. Защото не можете да забраните на жена си. Не може да забраните на те, които ви клевещат на братята. И на вас ви дадоха кетапи на библейско образование, на разни курсове.
и ви има ти китапи да затварите уста на нас, учениците Христови. Свят Дух Божий, стиснахте Его и изгонихте от църквите. За да не пророкува, да не въизобличава. Нямате пророчества, истинските в църква. Нямате го. И знаете, как да затворите уста на Свят Дух Божий, да не пророкува и да не въизобличе. Научиха ви така. Учисти дома си от скверна и нечистота.